Господин Стоянов, преди да си поговорим за това, което се случи тази вечер на стадион Христо Ботев, да ни преведете през дните преди мача, как се справихте с това да извлечете максимума от тези футболисти пред толкова хиляди зрители? Това са два отделни въпроса. Значи, в тези дни, в които предхождаха мача, мисля, че направихме доста добри тренировки. Футболистите тренираха с идея, че играят професионален матч. Държах се достатъчно професионално. Мисля, че съм доволен от тях. Това е в дните преди матча. А за този матч, нали, достатъчно често говоря по-дълго, давам някакви примери. Сега за този матч ще ви кажа без думи. Без думи. Как се справиха на терена футболистите, защото все пак и това е елемент от това, което се случи тази вечер. Вярвам, че то ще остане на по-заден план, но все пак. На достатъчно заден план е. Ако трябва да сме честни, чисто футболно не се получиха добре нещата, но тази емоция в момента е, как казвам, не ми е много лесно на мен да остана без думи. Без думи съм фанал. Вие доколко сте доволни от това, което успяхте да свършите за този кратък период с тези футболисти, с които разполагахте? Значи, емоцията има, били са различни, всеки матч беше сам за себе си. Първият матч беше момент, в който Ботев имаше поредица от загуби. Отбора, който беше изкарал сезона, беше леко обезверен. Успяхме да го принаредим, да им дадем малко мотивация. Нали, може да се каже, с малко повече късмет, можеше и да вземем първата победа. Във втория матч имахме отсъстващи и контузни, също трябваше да принаредим. Отново се получи същото, като един човек, който няма достатъчно време, между двата матча имаше само два дена. Пак успяхме да извлечем максимума. Последния матч е докосване до мъжки футбол, до тренировка за матч, до подготовка за истински матч. Така че е било полезно на футболистите. Остава ли негативен вкус, а пък липсващото попадение на Ботев, не само под ваше ръководство, тук на Христо Ботев? Остава, естествено, че остава. От друга страна, дай Боже, ново начало. От новия сезон нещата да са както трябва. И ще бъдат. Оптимистично настроен ли сте относно бъдещето на младите футболисти в Ботев? Прямо реакцията на феновете, хората това искат да виждат. Вярвам, че и в по-общ мащаб важи това за българския футбол. Имайте предвид, значи футболистите са израснали доста години тук, но това, което го получиха днеска, нали, тази подкрепа, това, което усетиха, ще видят първо, че не е толкова страшно и ще могат да се покажат в пълната светлина. Не е лесно да излезнеш сам, значи един футболист може би за да се развие как трябва, просто трябва да е обграден с хора, които му дават кураж, които му подкрепят, поправят грешките. Ще трябва да се мине по този път, но това, което те получиха днеска, е голям бонус за тях. От тук насетне за вас какво предстои, ако може да ни споделите? Вашето бъдеще свързано ли е с Ботев? Как да ви кажа? Това е въпрос, който е... В момента моето бъдеще е свързано с тези девойки. Отиваме и имаме една приятна емоция и ще я изкараме до края. Оставаме ви да се насладите. Благодарности. Мерси.